Активният живот на всяка възраст не е мечта, а реалност. Ключът е в пептидите, природните регулатори на младостта и жизнеността. С възрастта производството на пептиди намалява. Prime Peptide възстановява този баланс. 6 научно разработени комплекса за системна подкрепа на организма. Протект – онкопротективна защита и регенерация. Биоактивните пептиди активират естествените механизми за клетъчна защита на тялото. Brain – подкрепа за когнитивното здраве. Пептидният комплекс подобрява паметта, концентрацията и защитава нервната система. Joints – здраве на ставите и костите. Пептидните комплекси стимулират синтеза на колаген и възстановяването на хрущяла. Колаген – красота и здраве на кожата отвътре. Морският колаген и пептидните комплекси подпомагат обновяването на съединителната тъкан. Омега – имунна подкрепа и клетъчна защита. Пептидният комплекс с оптимален баланс на омега-масни киселини укрепва имунитета. Биотикс – възстановяване на микробиотата и защита на храносмилателната система. Пептид на стомашната лигавица и 9 пробиотични щама за здрави черва и силен имунитет. Prime Peptide за активно дълголетие. Събуди младостта във всяка клетка.